Здравейте! Днес съм с Борислав, който ще бъде един от лекторите ни на предстоящото Tech Talk събитие. Разкажи ни малко повече за себе си. Кой си, какво правиш, каква е твоята позиция? Около 4 години и половина вече се занимавам с програмиране във всякакъв вид. Почнах като backend developer в една от големите тех компании в България. След това се преместих към малко по-обща позиция, която имаше много big data в нея. Ако мога така малко повече да те върна назад във времето, кое те провокира така да станеш програмист, кое така те пали най-много? Винаги съм харесвал работата с компютър, винаги ми е било интересно да създавам нови неща. Това, което много ми харесва на тази професия, е, че можеш да работиш във всеки един домейн, в всяка една сфера, във всяка една индустрия, която ти харесва и имаш свободата да правиш изключително много неща. Така е. И ти сподели малко информация за сегашната ти позиция, но можеш ли да ни разкажеш така малко в повече в детайл как минава един твой работен ден? И всъщност ние се опитваме да намерим трендове в това, за какво хората говорят в социалните мрежи. Като общо взето аз се занимавам с доста голяма част от стека, който става въпрос за обработка на данни. Работим с изключително много различни технологии, които и много често се сменят. И всъщност бих казал, че AI много ни помага в тази насока, за да сме винаги да използваме технологиите, които имат смисъл, а не задължително тези, които вече сме имали предишен опит с тях. Звучи доста интересно, обаче каза една думичка AI и няма как да не задълбаем малко повече в тази посока, предвид, че и събитието ни ще бъде на такава тема. Може ли да ми кажеш какво е за теб AI? Помага ли ти? Как ти помага? AI е нещо едновременно страшно и нещо много вдъхновяващо, защото хем се чувстваш, че ще те замени, хем имаш някаква суперсила. И в зависимост от това дали гледаш на чашата наполовина празна или наполовина пълна, това може да е хубаво или лошо за теб. Но в крайна сметка трябва да се примирим с факта, че това е тук, това се случва и ако не се адаптираме към него, просто ще останем безполезни. Аз не бих го описала по-точно. Все пак, отново да ви поканя, датата е 21 октомври, ще си говорим такива интересни неща, даже и много повече. Обещаваме да бъде практично и всеки един от вас да си вземе нещо за себе си, така че ще ви очакваме.